Радваме се, че се завърнахме отново където ни е мястото, тук в Левски, и продължаваме с тренировките. Едно много добро преживяване и завинаги остава един спомен. Положителни емоции много. Да, имаше и малко разочарование след загубата на финала. И борихме се, направихме всичко възможно, но малко не ни достигна. Следващия път на световното до година повече. Но мисля, че и това не е малък успех за една страна като България. Най-горди се с постигнатото, нали, с второто място. Като най-силен матч, може би Украйна полуфинала, Испания. Аз бих казал, че моя най-силен матч срещу отбора на Чехия може би беше най-силният матч. Определено ни помогна много да израснем като мъже най-вече. Тренираме с мъже, учим се от по-опитните, по-големите и доста ни помогна за това второ място на европейското. И с мъжки отбор нивото вече се вдига, нали? И гледаш от едни от най-добрите в волейбола, нали, на твоя пост съответно. Опитваш се да откраднеш от всеки каквото ти е нужно. Вече доста от отборите ще имат едно на ум, нали, за нас след постигнатото миналия сезон и се надяваме да надградим. Аз определено тази година всеки отбор ще скача с всичко срещу нас. Ще треперят като играят срещу нас, все пак сме шампиони и се надяваме да повторим, дори да подобрим направеното от миналата година. И все пак дерби, заряд много голям винаги има на този матч. И особено и с финалната серия миналата година. Може би ще искат отмъщение. Определено ще е интересно да започнеш срещу вечното дерби. Интересно ще бъде, но се надявам, че ние ще излезем победители.